104 излезли от употреба автомобила са били премахнати от обществените паркинги и площи във Варна от началото на тази година, съобщиха от Общинската администрация. За първите 8 месеца на годината са били издадени над 620 констативни протокола, а за скраб са били предадени 48 моторни превозни средства, излезли от употреба. На други близо 450 автомобила са били поставени предупредителни стикери за преместване. От община Варна отчитат, че от 2018 година до момента дейностите по премахване на излезли от употреба моторни превозни средства от обществените паркинги и зони са със сериозни резултати. Издадени са близо 8800 констативни протокола, залепени са над 3600 предупредителни стикера, репатрирани са над 1000 автомобила, от които 350 са били предадени за скраб. От администрацията припомнят, че на репатриране подлежат всички автомобили, чийто технически преглед е изтекал преди повече от 3 месеца. На превозното средство се поставя стикер и то следва да бъде преместено в срок от 2 седмици на частен терен. Собствениците се уведомяват и с писмо с обратна разписка. От община Варна припомнят, че преместването на друго място, което е общинска или държавна собственост, не спира изпълнението на предписанието. След изтичането на предписанието, автомобилът се премества принудително на паркинга за излезли от употреба моторни превозни средства в Южна промишлена зона, като разходите за това са за сметка на собственика. Ако превозното средство не бъде потърсено до 3 месеца, то се предава за разкомплектоване на лицензиран оператор. В посоченият срок всеки собственик може да прибере автомобила си от паркинга, след като представи талон и заплати таксата за извозване и престой, припомнят от община Варна.